Netko Kosov, инструментално изпълнение. Едно време майка ми викаше, деца не е ново, орлите писка на лошо време. И едно две нощни птици да ги. Вика на съседната каща, кукумявката не е ново за семейството. Сега симитли разлог се пускат с влака и като направят линията ще бъда доле на спирката и ще посрещам влака. Дава му път да върви. Айде за разлог. Не се смей бе така тя.